Общински детски комплекс Несебър организира благотворителна изложба за 8 март с цел набиране на средства за деца и младежи в неравностойно положение. Изложбата може да бъде посетена в Артиум център Несебър до 22 март. Могат да бъдат закупени творбите от нея. Експозицията бе открита от господин Златин Чулшев, началник отдел Несебър световно наследство. В своето слово той изрази благодарността си към децата, участници в създаването на изложбата, и подчерта, че те са пример за младото поколение. Той им пожела много нови творчески успехи. Инициативата се провежда за първа година, но събра много граждани съпричастни с идеята, които дадоха своята данса за купуване на творби с благотворителна цел. Още при самото откриване на изложбата, по-голямата част от цветните картини бяха продадени. Атмосферата на мероприятието отново ни накара да вярваме, че само с доброта и взаимопомощ можем да направим света едно по-добро място за всички нас.